Алистър Маклейн Устата на гроба Писта пета Все пак бях доволен, че отбих номера. Обедната връзка с Лондон беше лоша. Дължеше се не толкова на факта, че през нощта връзката винаги е по-добра, а на това, че не можех да използвам телескопичната антенна мачта. Но все пак се чуваше и Чичо Артър звучеше разбрано и делово. Така, Каролайн, открихме липсващите ни приятели, каза той. Колко на брой? Запитах предпазливо, защото двусмислените забележки на Чичо Артер не винаги бяха толкова еднозначни, колкото той се въобразяваше. Всичките 25 души, точно колкото беше екипажът на Нанвил. Двама от тях са доста зле ранени, но ще се оправят това обясняваше кръвта която бях видял в кабината на капитана и в една от кабините на помощниците. "Къде?" запитах аз. Той ми даде координатите, малко на север от Уексфорд. Нантвил беше потеглил от Бристол, значи е пътувал не повече от няколко часа преди да му се случи случката. "Действали са точно както и преди," каза Чичуартър. Няколко дни са ги държали в някаква отдалечена ферма. Дали са им одяла, храна, пиене. Една сутрин се събудили и видели, че охраната е няма. Само, че са спрели по различен начин е, нашия приятел. За малко да кажа, Нандвил, а това никак нямаше да се хареса на Чичоартър. Така е. Трябва да им признаем известна изобретателност, Каролайн. След като прилагаха. Номерът със свои хора на борда и номера с потъващия риболовен кораб, пък и номерата с полицейския катер и случая с Апандисит, си мислех, че вече ще започнат да се повтарят. Само, че този път са измислили нов номер. Вероятно, защото за първи път отвличат морски съд през нощта. Сега са използвали спасителни лодки с около десетина души в тях, които били точно на курса на кораба. Цялото море наоколо било покрито с изтекал нефт. Изстреляли някаква слаба сигнална ракета, която никой не би забелязал на повече от една миля разстояние, вероятно е била направена именно с тази цел. Останалото го знаеш. Да, Анабел. Знае го. То винаги беше едно и също. Без нито дума на благодарност, току-що спасените корабокрушенци изваждат пистолети. И пленяват екипажа. Нахлузват им платнени турби на главите, за да не могат да разпознаят кораба, който след малко ще дойде да ги вземе. Натоварват ги на него и през нощта ги свалят на някой пуст бряг, откъдето ги отвеждат някоя изоставена ферма. Винаги използват изоставена ферма и то в Ирландия. Три пъти в северната и част, а сега имахме и два случая в южната. Междувременно, Новият екипаж откарва отвлечения кораб в неизвестна посока, а светът разбира за изчезването на кораба едва след 2-3 дни, при освобождаването на истинския екипаж, който неизбежно се появява в някое забутано селище и започва да търси трескало най-близкия телефон. Бети и Дороти, казах аз, добре ли са се били укрили след отвеждането на екипажа? Предполагам. Все още нямаме достатъчно информация, а лекарите за сега не допускат никого при капитана. Единствено капитанът знаеше за Бейкър и Далмонт. Остават ти още 41 часа, Каролайн. Какво свърши до сега? Отначало не разбрах думите му, но после изведнъж се сетих. Нали ми беше дал 48 часа? Седем вече бяха минали. Спах три часа. За него това щеше да е чиста загуба на време, тъй като смяташе, че служителите му не се нуждаят от сън. После ходих в полицията, говорих и с някакъв богаташ, чиято яхта е в съседство с нашата. До вечера сме канени на гости при него. Настъпи пауза. До вечера какво, Каролайн? Канени сме на гости. Харият и аз да пинем по едно. Този път паузата беше значително по-дълга. После чух. Остават ти 41 часа, Каролайн. Да, Анабел. Мислиш ли, че разсъдъкът ти си е на мястото? Не зная какво биха казали по този въпрос специалистите, но аз смятам, че всичко си ми е на мястото. Да не си се отказал тогава. Не, не вярвам. Твърде голями наци, пък и си някак... Глупав? Кой е богаташът? Казах му. Това ми отне доста време. Отчасти, защото трябваше да кодирам всички имена с помощта на специалния шифър, отчасти, защото го разпознах напълно с разговора си с Скурас и изказаното от сержант Макдоналд за него. Когато Чичо Артър взе отново думата, гласът му звучеше предпазливо и уклончиво. Понеже не можеше да ме види, си позволих да се ухиля цинично. Дори и министрите трудно се добираха до масата на Скурас. При него се почваше от заместник-председатели на кабинета, т.е. от истинските носители на властта, чието инициали се бродираха дори на трапезните салфетки. А заместник-председателите бяха проклятието в живота на Чичо Артер. Ще трябва да внимаваш много, Каролайн. Бети и Дороти вече никога няма да се върнат в къщи, Анабел. Някой трябва да плати. Искам някой да плати. И вие искате същото. Всички го искаме. Направо не мога да повярвам, че човек с неговото положение, с неговото богатство... Съжалявам, Анабел. Не разбирам. Голям човек, подяволите, таз... Великолепно го познавам, Каролайн. Често обядваме заедно, натисме. Познавам и сегашната му жена, бивша актриса, голям филантроп. Вече пет години ходи там на почивка. Значи той, крупният милионер, през цялото това време е харчил сума пари, за да се изгражда прилична фасада. с ли? Съвсем бях забравил за шифъра, защото едва сега разбрах за какво говори Чичо Артър. Не съм казвал, че го подозирам, Анабел. Нямам никакви основания. Слава Богу! Трудно е да се опише дълбокото облегчение и чувството на задоволство, изразено само с тези две думи, но Чичо Артер успя да го подстигне. Защо ще ходите тогава? Ако някой случайно ни подслушваше, сигурно би доловил нотки на завист в гласа на Чичо Артер и по всяка вероятност щеше да е прав. Чичо Артер имаше само една слабост – беше гигантски обществен сноп. Искам да видя струшения им предавател. Защо? Имам някакво предчувствие, Анабел. Нищо повече. Очевидно, днес бе ден на дългите паузи. След малко той каза. Предчувствие ли? Нали ми каза, че имаш предвид нещо конкретно? Това е друго. Искам да се свържете с седалището на Пощенската банка в Шотландия. И след това с архивите на някои шотландски вестници. Примерно с тези на Glasgow Herald, Скотиш Daily Express и особено с местния седмичник Ован Times. Аха! Този път без облегчение, само с задоволство. Така повече ми харесваш, Карлайн. Какво искаш и защо? Съобщих му какво и защо искам, което отне доста време, тъй като трябваше да шифровам всяко име, а след като свърших, той каза. Веднага ще се разпоредя и към полунощ ще имаш желаната информация. Тогава вече няма да ми е нужна, Анабел. Късно ми е. Полунощ не ми върши работа. Не искай невъзможното, Каролайн. Той измърмори нещо под носа си. Не го разбрах. И после добави. Ще използвам всички връзки, Каролайн. Девет часа. Четири часа, Анабел. Четири часа след обед не можеше да повярва. Само 4 часа ти си полудял. Имате достатъчно власт. За 10 минути можете да наредите 10 души да работят по задачата, а за 20 минути 20. За вас всички врати са отворени, особено у нас, на шефа на Скотланд Ярд. Имайте предвид, че професионалистите не убиват за удоволствие, защото им се налага. Убиват за да печелят време. За тях всеки час е отжизнено важно значение. Значи за нас това е още по-важно. Или мислите, че си имаме работа с аматьори, Анабел? Обади ми се в четири, тежко отвърна той. Ще видя какво мога да направя. А сега какво, каролайн? Лягам си, казах. Мисля да поспя. Естествено. Тък му каза, че времето било от съществено значение. Не трябва да го пилееш, нали така, каролайн? И прекъсна радиовръзката явно беше разочарован и сигурно имаше защо. Само, че за разлика от мене той щеше да се радва на нормален сън до вечера, стига да не страдаше от безсъние. А аз не разполагах нито с новицки дарби, нито с шесто чувство, имах само някакво предчувствие. Нещо във връзка с яхтата Шангрила. Не ставаше въпрос за някаква дреболия. Човек не би могъл да го скрие и зад Empire State Building. Звънът на будилника едва му успя да ме събуди към 4 без 10. Чувствах се по-зле, отколкото му, когато си лягах, след мизерната закуска от консервирано месо с картофи. Ако старият скурас имаше поне капка човешко приличие, би трябвало да ни покани на вечеря. Не само, че остарявах, а и направо се усещах стар. Твърде дълго работех за Чичо Заплащането беше добро, но пък, работното време и условията на труд бяха отвратителни. Обзалагах се, че Чичу Артър не е виждал местна консерва от Втората световна война насам. Всички тези притеснения, най-вече по отношение на вероятната продължителност на живота, направо ме съсипваха. Хън след се появи от каютата си в момента, в който аз излизах от моята. И той изглеждаше доста устарял. Гледах го и мрачно окаивах незавидната съдба на следващото поколение, ако му се наложеше да разчита на двойка стари глупаци като нас. Докато се мутаях из Салона, си мислех с горчевина, кои ли са унези невежи написали в пътеводителите, че островите и районът на Торбе били Райза и Ахсмените и че в цяла Европа нямало нищо по-добро. Ясно ми беше, че те изобщо не са посещавали тези места. Очевидно си живуркат някъде на Флийт Стрит и никога не са напускали домовете си. Нещастни рекламни и туристически агенции, според които цивилизацията свършва малко след Кингс Крос. От друга страна пък, в този момент, идеята им за Кингс Крос не ми се струваше чак толкова лишена от основание. Четири часа след обед, а беше почти тъмно. Верно, имаше още доста време до залез слънце, само че слънцето изобщо не бе в състояние да пробие плътната завеса от тъмни облаци, стелеща се на изток към мастилено черния хоризонт отвъд Торбей. Слабата видимост допълнително се влушаваше и от проливния дъжд, който падаше като стена и разпенваше повърхността на залива, така че на повече от 300 метра не се виждаше нищо. Селцето сгушило се на половин миля от нас в подножието на хълмове покрити с Борова гора, все едно не съществуваше. Успях да различа на северозапад навигационните светлини на яхта, която тъкмо заобикаляше носа на острова. Явно Скорас бе приключил с изпробването на новите си стабилизатори. Представих си лъскавата кухня на Шангрила, където в момента някой готвач сигурно приготвяше обилна и вкусна вечеря. Вечеря, на която не бяхме поканени. Опитах се да прогоня тази мисъл от главата си, но не успях, така че само я избутах в дъното на съзнанието си и последвах след в машинното отделение. Той си постави допълнителния чист слушалки и приклекна до мен, сопрян на коляното бележник. Биваше го за всичко, дори и за стенография. Надявах се, че Чичу Артър ще има какво да ни каже, така че присъствието на Ханслет да не е напразно. Познах. Моите поздравления, Каролайн! Започна направо Чичу Артър. Наистина си попаднал на нещо. Ако допуснем, че е възможно в равен и монотонен тембър от време на време да се появяват и топли обертонове, сега при Чичо Артер се наблюдаваше точно това явление. Гласът му звучеше определено приятелски. Отдава го по-скоро на някаква неизправност в радиовръзката, но в интерес на истината той все още не бе започнал да ме хули. — Проверихме онези книжа на Пощенската банка, каза той. Известно време той бълва номера на сметки, суми на влогове, дати и други неща, които никак не ме интересуваха, и накрая добави. Последните влогове са били направени на 27 декември. Навсякъде по 10 лири. Наличният остатък в момента възлиза на 78 лири, 14 шилинга и 6 пенса. Точно толкова и в двете сметки. Освен това, сметките не са закрити. Той млъкна за малко, за да ми даде възможност да го поздравя, което и направих, и след това продължи. Това е нищо, Каролайн. Слушай по-нататък. По въпросът ти относно някакви мистериозни случаи на изчезване, на смърт или на злополука около западното крайбрежие на Инвернесшир и Аргайл, или пък на каквито и да е странни случки сред населението от този район, ще ти кажа, че тук попаднахме на нещо. Наистина, Каролайн, просто се чудя как никога не ни е хрумвало – Готов ли си да записваш? Харият е готова. Започвам. Оказва се, че сегашният сезон е най-злополучният за ях смените в западната част на Шотландия от години насам. Но първо един случай от миналата година. На 4 септември в 8 часа сутринта от Кайл Локалш към Обан тръгва моторна яхта Пинто. Всичко е било наред и е трябвало да пристигне още същия следобед. Нито е пристигнала, нито са открити някакви следи от изчезването й. Какво е било времето тогава, Анабел? Знаех, че ще ме запиташ за това, Каролайн. Чичо Артер прилагаше комбинация от скромност и тихо задоволство, която понякога ме караше да излизам от кожата си. Обадих се на метеорологичната служба. Един бал вълнение, ясно и безоблачно небе. Така. Сега тази година. Месецът е април, датите са 6 и 26. Става въпрос за две риболовни корабчета. Evening Star и Джини Роуз с регистрация от източния бряг. Едната е от Бъки, другата от Фрейзърбърг. Само, че и двете ловували в района на западния бряг, така ли? Не ме прекъсвай, ако обичаш, оплака се Чичуартар. И двете домували в Обан. И се занимавали с лов на умари. Първо изчезнал Ивнинг Стар и после го намерили изхвърлен на скалите при Айлей. Джини Роуз изчезнал безследно. Нито един от членовете и на двата екипажа не бил открит. След това идва 17 май. Този път, добре известно от ветроходните регати Яхта, Кап Гринес, английска, въпреки името й. И капитанът, и навигаторът, и екипажът са били много опитни. Непрекъснато са заемали челни места в своя клас. При хубаво време напуснали Лондон Дейри на път за Северна Шотландия и изчезнали. Едва месец по-късно открили яхтата, или това, което е останало от нея, и изхвърлена на брега на Isle of Sky. Екипажът? Не се ли досещаш? Безследно изчезнал. И накрая, последният случай от преди няколко седмици. Датата е 8 август. Семейство с две деца, момче и момиче, имали спасителна лодка, Кенгфишър, купена на старо и преоборудвана. Съпругът бил добър моряк, занимавал се с водни спортове от години, само че никога не бил опитвал нощна навигация, така че една вечер решил. Заедно с всички да излязат в морето, изчезнали заедно с лодката. Откъде е тръгнал? От Торбей! Това беше думата, която исках да чуя. Сега беше мой ред и аз казах: Още ли продължавате да мислите, че Нандвил е отпътувал към Исландия или към някой потаен норвежки фьорд? Никога не съм мислил подобно нещо! Чичовия барометър на взаимоотношенията ни внезапно прескочи от приятелско към нормално положение, като в неговия случай нормално се намираше някъде между хладно и ледено. Вярвам, че датите са ти направили впечатление. Точно така, Анабел, направиха ми впечатление. Ивнинг Стар, риболовното корабче от Бъки, е било намерено на скалите при Айлей, три дни след изчезването на парахода Холмут в района на южното крайбрежие на Ирландия. Джейни Роуз изчезва точно три дни след мистериозното изчезване на моторния кораб Антара в пролива Сейнт Джордж. Ветроходната яхта Кап Гринес, изоставена на скалите на Айл Скай, изчезва в деня, в който някъде около Северна Ирландия изчезва и моторния кораб Хедли Пайниер. А пък преоборудваната спасителна лодка Кинг Фишер изчезва безследно два дни след едно друго безследно изчезване, това на парахода Харикейн Спрей, видян за последен път в Клайт. Вярвах съвпаденията и поставях у нези, които не вярват в тях, в групата на интелектуалните гиганти от типа на онзи доскорошен южноафрикански президент, който упорито твърдял, че светът бил плосък и всяка непредпазлива стъпка щяла да те хвърли в пропаста, от която нямало измъкване. Но в нашия случай съвпаденията бяха твърде много – почти нямаше шанс съвпадението на датите да е случайно, а пък пълното изчезване на екипажите на четири от съдовете беше последния пирон в ковчега на съвпаденията. Всичко това го казах и на Чичоартър. Хайде да не губим време да си блъскаме главите в очевидното, Каролайн, отвърна Чичоартър хладно, което си беше чиста неблагодарност от негова страна. Тъй като лично аз му бях подхвърлил тази идея преди 4 часа. Въпросът е какво трябва да се направи. Районът между Айле и Иска е доста обширен. Дай да помислим с какво разполагаме. Можете ли да осигурите съдействието на телевизията и радиото? Отговориха ми след известна пауза. Какво имаш предвид, Каролайн? Чичо Артър в най-заплашителната си форма. Искам да направят едно съобщение в информационните си бюлетини. Така, още по-дълга пауза. През войната, разбира се, ги караха да го правят ежедневно. Струваме се, че и след това го правиха веднъж дваш. Естествено, не мога да ги заставя. Понякога са големи натия, BBC, телевизията. Тонът му не оставяше никакви съмнения за отношението му към подобни закоравели и не допускаше вмешателство реакционери. И това от човек, чието сладолюбиви възгледи бяха добре известни в миналото. Има някакъв шанс, ако успеем да ги убедим, че съобщението не е политическо и е в името на националните интереси. Какво искаш? Съобщение че е получен сигнал за бедствие от потъваща яхта някъде южно от Скай. Точните координати са неизвестни. Сигналите са прекъснали и има опасения за най-лошото. Още е утре, рано сутринта за издирването им се организира спасителен екип по вода и по въздух. Това е всичко. Може би ще го уредя. За какво ти е това, Карлайн? Искам да погледам наоколо. Трябва ми предлог, за да мога да се движа без да буде подозрение. Значи един вид ще се включите с Файеркрест като доброволци и ще надзъртате тук там. Вижте какво, Анабел. И Хариет и аз имаме своите недостатъци, но не сме луди. Не бих прекарал това корито дори през езерото в Хайд парк, без благоприятна прогноза за времето. В момента вълнението тук е 7 бала, да не говорим, че в този район издирването по вода ще отнеме хиляда години. Имах предвид нещо друго. В най источната точка на Торбе Айланд, на около 5 мили от селото, има запустяло кръгло пясъчно заливче, добре защитено от скали и борове. Можете ли да уредите точно призори там да дойде хеликоптер за далечно действие? Сега май ти ме вземаш за луд, студено отвърна Чичуартър. Сигурно Себе засегнал от забележката ми за мореплавателните качества на неговата рожба, Файркрест. Да не мислиш, че штракам с пръсти и готово. Добре, имаш хеликоптер призори. До тогава има 14 часа, Анабел. В 5 часа тази сутрин бяхте готов да штракнете с пръсти и да изпратите хеликоптер на обяд. За 7 часа. Два пъти по-бързо от сега. Но тогава ставаше въпрос за нещо наистина важно, като да ме върнете в Лондон, за да ме наругаете хубаво, преди да ме уволните. Обади ми се в полунощ, Каролайн. Много се надявам, че знаеш какво вършиш. Да, сър, отвърнах и прекъснах връзката. Това не означаваше да, сър, зная какво върша. По-скоро исках да му кажа да, сър, много се надявам, че зная какво върша. Край на писта пета. Алистър Маклейн Устата на гроба Писта шеста Ако килимът в салона на Шангрила струваше по-малко от 5000 лири, тогава значи старият скорас го бе купил на старо. Размерите му бяха 6 на 9 метра, а шарките се редуваха бронзови, червеникаво кафяви и златни, като златните преобладаваха. Стелеше се като поле от озрялаш царевица, а иллюзията се подсилваше от пухкавостта му и от това, че по него се ходеше трудно. Човек направо трябваше да джапа. Никога в живота си не бях виждал подобно в завеждане, като изключим завесите, които покриваха две трети от преградните стени. В сравнение с тях, килимът изглеждаше като парцал бяха персийски или афганистански, направени от някаква блестяща тъкан и при всяко полюшване на шангрила, хвърляха копринени от блясъци. Самите преградни стени бяха облицовани с фурнир от някакво тропическо дърво с меки сатенени шарки. Със същия фурнир беше облицован и великолепния бар, който заемаше по-голямата част от задната част на салона. Разкошно тапицираните канапета, кресла и столчета на бара, позлатена тръбна мебел, с тъмно зелена кожа, сигурно струваха още едно малко състояние. Имаше и няколко масички от кова на мед, които, дори и продадени на старо, биха изхранили пет членно семейство в продължение на една година. В първокласен ресторант. На лявата стена висяха две картини от Сезан, а на дясната още две, но от Ренуар. Картините обаче бяха грешка нямаха никакъв шанс на подобно място. Вероятно биха се чувствали много по-добре в кухнята. Това въжеше и за мен. Предполагам и за Хърслет. И не само защото спотните ни якета и индийските шалчета влизаха в грубо противоречие с околната обстановка и с черните вратовръзки и вечерните костюми на нашия домакин и гостите му. Дори не ставаше въпроси за това, че общата насока на разговорите сякаш целеше да ни свали и двамата с след до полагаемите ни се места в дъното на социалната стълбица. Всички тези приказки за дебентури, смесени опции, присъединяване и сливане на фирми и милиони долари оказваха доста деморализиращо влияние върху просто смъртните, но не беше нужна особена проницателност, за да се досетим, че не се водеха заради нас, за притежателите на черните вратовръзки, дебентурите и опциите по-скоро бяха начин на живот и това ги правеше естествена тема на разговорите. Пък и не само ние двамата с Хънслет се чувствахме неловко. Имаше поне още двама души с подобно поведение. Единият беше някакъв плешив банкер с козе брадичка на име Хенри Бискарт, а другият, едър и грубовач шотландец, беше адвокат и се казваше Макулам. И те като нас се чувстваха някак не на място, но им личеше много повече. Ако цялата сцена се прожектираше на ням филм, никой нямаше да разбере какво не е наред в ситуацията. На пръв поглед всичко изглеждаше луксозно и цивилизовано. Дълбоките кресла направо те подканяха да се отпуснеш. В камината гореше истински огън. Скура се раздаваше усмивки наляво и надясно. Чашите не оставаха празни дори за миг. Едно натискане на невидим бутон докарваше на контен в бяло сако стюард, който безшумно ги доливаше и се оттегляше на сянка. Мирно, тихо и културно. Поне докато не се появеше звук. Това беше моментът, в който на човек му се искаше да бъде в кухнята. За по-малко от час, откакто бяхме там, наскоро доливаха чашата за четвърти път. Той се усмихна на жена си, която седеше в едно кресло от другата страна на камината и вдигна чаша за наздравица. За твое здраве, скъпа, за търпението ти, макар че това пътуване сигурно ти е доста досадно. На здраве! Погледнах към Шарлот Скурас. Всъщност всички погледнаха към нея. Това нямаше нищо необичайно, тъй като милиони хора бяха гледали Шарлот Скурас по времето, когато тя беше най-търсената актриса в цяла Европа. Дори и по онова време, тя нито изглеждаше млада, нито красива, но пък едва ли беше нужно, тъй като беше велика актриса. Сега беше още по-възрастна, а хубостта и хича нямаше, пък и фигурата се загубваше, но мъжете все още биваха привличани от нея. Гонеше 40-те, но съм сигурен, че щеше да привлича погледите и на преклонна възраст. Тайната се криеше в лицето й. Изхъбено и износено лице, носещо отпечатъците на смях и сълзи, радости и състрадание, на цял един живот, уморените и кафяви очи гледаха с мъдростта на хилядолетията. Изобщо с всяка своя бръчка, а Господ ми е свидетел, че бръчките не бяха никак малко, лицето й разкриваше характер, какъвто не може да се открие в цял полк от днешните лъскави красавици, гледащи ни от кориците на филмовите списания. Поставете тези красавици в една и съща стая с Шарлот Скуръс и никой няма да им обърне внимание. Литографираните копия не могат да се сравняват с оригиналния шедевър. Много любезно от твоя страна, Антони. Гласът на Шарлотско разбеше нисък, с лек чуждестранен акцент и се придружаваше от напрегната усмивка, която добре пасваше на тъмните петна под очите. Само, че никога не ми е скучно, наистина. И ти го знаеш. И с всички тези гости ли? Усмивката на Скурас сякаш не слизаше от лицето му. Значи нямаш нищо против досадното събрание на управителния ни съвет, макар че сега би могла да плаваш някъде и средиземно морието с твоите аристократични приятели. Ето, да вземем Долман, например. Той кимна към един от гостите, висок и слаб очелат тип, с уредяваща тъмна коса, който изглеждаше леко небръснат, макар това да бе иллюзия. Джон Долман, управляващия директор на компаниите за морски превози на Скурас. Какво ще кажеш, Джон? Как се чувстваш в ролята на заместител на младия викон Хорли? Онзи, дето има трици в главата и 15 милиона в банката. Боя се, че е зле е сараната ни. Долман се държеше също толкова изискано, колкото и самия Скурас, и си даваше вид, че не намира нищо неловко в атмосферата. Твърде зле, защото имам много повече мозък, много по-малко пари и никакви претенции, че съм забавен и острумен събеседник. Младият хор ли е душата на компанията, нали така? Особено в мое отсъствие. Замислено добави скура си ме погледна. Познавате ли го, мистер Питърсън? Чувал съм за него. Само, че не се движа в тези кръгове, с рантани. Направо се разтапех от любезност. Аха! Рече Скурас и погледна лукаво към двамата мъже, седнали близо до мен. Единият от тях, със звучното англосаксонско име Херман Лаворски, беше едър и жизнерадостен тип, с блестящи очи, кантящ смях и неизчерпаем запас от неприлични истории. За него разбрах, че е финансовия съветник и изчетоводител на Скурас. Никога не бях виждал някой, който толкова малко да прилича на счетоводител и финансов магиосник, и затова реших, че той явно е най-добрият за наята. Другият беше на средна възраст, плешив и приличаше на сфинкс. Имаше увиснали тънки мустачки и глава, която плачеше за бомбе. Казваше се лорд Чарнли и въпреки титла си работеше като брокер, за да свързва двата края. Ами какво ще кажеш за тези двамата, Шарлот? И Скурас отново се усмихна широко на жена си. Боя се, че не разбирам. Шарлот Скурас погледна съпруга си, без да се усмихна. Хайде, хайде, не се прави, че не разбираш. Говоря за лошата компания, която предлагам на една толкова млада и привлекателна жена като тебе. Той се обърна към Хънслет. Не мислите ли, че тя е млада и привлекателна, мистер Ханслет. Не зная как да се изразя, Хънслет се облегна назад в креслото си, с набожно допрени върхове на пръстите. Приличаше на човек напълно откъснат от материалната страна на живота. Какво е младостта, сър Антони? А самият не мога да си отговоря. Усмихна се на Шарлот Скурас. Мисис Скурас никога няма да остарее, що се отнася до привлекателността. Въпросът ви е излишен. За 10 милиона европейски мъже, и аз това число, мисис Курас беше най-привлекателната жена на своето време. Беше, така ли, мистър Хънслет? Беше! Стария Скурас се наведе напред в креслото си, а от усмивката му стана само сянката. Какво ще кажете за сега, мистър Хънслет? Продуцентите на мисис Курас вероятно са работили с най-слабите оператори в Европа тъмното, мрачно лице на Хънслет не издаваше никакви емоции. Той пак се усмихна на Шарлот Скурас. Простете личната ми забележка. Ако имах достатъчно власт и меч в ръката си, веднага бих дал на Хънслет рицарско звание. След като цепърдо съм Скурас, разбира се. Слава Богу, още има кавалери на този свят, усмихна се Скурас. Забелязах, че Макулъм и Бискарт, брадатия банкер, се размърдват неспокойно на местата си. Адски неловко беше. Скоръс продължаваше да говори. Исках само да кажа, скъпа, че тук присъстващите Лаворски и Чарнли са неудачни заместители на блестящите млади събеседници от типа на Уелшблът, млади американски петролен магнат, или онзи любител астроном, испанския граф Доминико. Същият, който те отвеждаше на задната палуба, за да наблюдавате звездите на Егея. И той пак погледна към Чарли и Лаворски. Съжалявам, господа, но не ставате за нищо. Не мисля да се засягам. Лениво се обади Лаворски. Чарли и аз имаме и своите добри черти. Между другото, Отдавна не съм виждал тук младия Доминико. Страхотен беше този Лаворски. Казваше си репликите точно на време. И няма да го видиш скоро, отвърна мрачно Скурас. Или поне няма да е на яхтата ми или в дома ми. Пауза. Изобщо няма да го видиш в нито един от имотите ми. Обещал съм да видя цвета на благородната му кастилска кръв в момента, в който отново ми се изпрече пред очите. Той внезапно се засмя. Извинявам се, че намесих в разговора името на това нищожество. Мистер Хънслет, мистер Питърсън, чашите ви са празни. Много сте любезен, сър Антони. Прекарахме една великолепна вечер. Правех се, че не разбирам какво става. Но трябва да се прибираме. Вятърът е много силен и с Хънслет сме решили да преместим Файеркрест на завет, зад Гарф Айланд. Отидох до прозореца и издърпах една от тежките афганистански или не знам какви завеси. Стори ми се, че вдигах завеса в театър. Нищо чудно, че му трябваха стабилизатори с цялата тази тежест в горната част на яхтата. Точно за това оставихме осветлението в кабините включено, за да видим дали котвата държи. Преди да дойдем, течението ни беше отнесло малко страни Нима искате да ни изоставите толкова рано? Гласът му наистина звучеше разочаровано. Разбирам, разбирам. Притеснявате се. И натисна някакъв бутон. Не онзи за стюарда, а друг. Вратата на салона се отвори. Влезе някакъв дребен загорял тип с две златни нашивки на ръкавите. Капитан Блак, капитанът на Шангрила. Той придружаваше с Курас, докато ни показваха яхтата, малко след като пристигнахме на борда й. Обиколката включваше и оглед на щупения радиопредавател. По този въпрос спор нямаше, радиото им наистина не работеше. Капитан Блак, пригответе веднага моторницата. Мистер Питърсън и мистер след желаят да се върнат на Фаеркрест час по-скоро. Слушам, сър. Само, че се боя, че ще се забавим малко, сър. Ще се забавим ли? Скурас успя да се намръщи без това да се отражи на изражението му. Пак старите неприятности, сър, отвърна извинително капитан Блак. Тези проклети карбуратори, изруга Скурас. Прав бяхте, капитан Блак, съвсем прав. Това е последната ми лодка с двигател. Уведомете ме веднага, щом отстраните повредата. И поставете човек да следи дали течението не отнася в Мистер Питърсън се притеснява, че котвата им не държи. Не се безпокойте, сър. Не разбрах за кого се отнася това, дали за мен или за Скурас. Нищо и няма на яхтата. Той излезе. А Скура с известно време рога бензиновите двигатели, като същевременно превъзнасяше дизеловите, след което натрапи на Хънслети на мене по още малко уиски, без да обръща внимание на възраженията ми. Всъщност, аз възразявах не срещу уискито или срещу Скура, а по-скоро си мислех, че това не е най-добрата подготовка за предстоящата нощ. Точно в 9 часа. Скурас натисна един бутон на креслото си и вратичките на някакъв стенен шкаф автоматично се отвориха. Зад тях се показа портативен телевизор. Чичо Артър не ме беше подвел. Говорителят представи доста драматично последното съобщение от яхтата Мари Роуз. Намирали се южно от остров Скай, в трюма нахлувала вода и били загубили управление. Утре рано сутринта по вода и въздух тръгвал голям спасителен екип за издирването им. Скурас изключи телевизора. Морето е пълно с глупаци, които не би трябвало да бъдат допускани дори и до язовир. Знае ли някой каква е последната информация за времето? В 18 часа прогнозата беше за 8 бала, отвърна тихо Шарлот Скурас. Югозападен вятър. От кога започна да слушаш прогнози? Заяди я скура се. Не знаех, че изобщо слушаш радиото. Извинявай, скъпа, бях забравил, че напоследък почти няма с какво да се различаш. Осем бала и югозападен вятър, така ли? А у нези сяхтата са тръгнали от Кайлав Локалш точно в тази посок. Трябва да са полудели. А има ти радио, защото са изпратили съобщение. Значи са съвсем изкокоригали». Няма значение дали са чули прогнозата и без нея е ясно. Тиквеници. Пълно е с такива. Някои от тези тиквеници може би се давят в този момент. Или вече са се удавили, каза Шарлот Скурас. Сенките под кафявите очи изглеждаха още по-големи и по-тъмни. Но въпреки това погледът и силно блестеше. Скурас безмълно е гледа в продължение на цели 5 секунди, а на мен ми се струваше, че ако штракна с пръсти, ще се чуе звук на щупен порцелан. Толкова крехка беше атмосферата наоколо. След това той се засмя, извърна се и ми каза: Каква жена, а, Питърсън? Като майка е, само дето няма собствени деца. Кажете ми, Питърсън, вие женен ли сте? Отвърнах на усмивката му, но вътрешно се чудех дали да не лисна чашата с уиски в лицето му или да не го ударя с нещо по-тежко, в крайна сметка се отказах. Освен, че това щеше да усложни нещата, не ми се нравеше и идеята да се прибираме до Файеркрест с плуване. Така че удължих усмивката до безкрайност и накрая казах «За жалост не, сър Антони». «За жалост, така ли?» Той се изсмя добродушно по начин, който не понасям и продължи с загадъчен тон. Хайде, хайде, мистър Питърсън, не ми изглеждате толкова млад, че да се изказвате така наивно. На 38 години съм и до сега все нямах късмет, бодро казах аз. Старата история са рантани. У нези, които харесвах, не ме искаха и обратното. Това не беше съвсем вярно. Един тип с Бентли и с около бутилка уиски в стомаха си, според лекарите, беше сложил край на брака ми който не продължи и два месеца. От тогава бяха и дълбоките белези по лявата страна на лицето ми. По това време се появи и Чичо Артър и ме измъкна от спасителния кораб, на който работех, а после нито едно момиче не би се омъжило за човек с новия ми занаят. Работата се осложняваше и от това, че не можех да кажа на никого с какво се занимавам, пък и белезите по лицето ми никак не помагаха. Не ми се виждате чак толкова глупав, усмихна се Скурас, ако мога да се изразя така, без да ви убия. Гледай го ти, стария Скурас. Загрижил се да не ме обижда. Ципът на устата му се разтегна в нещо, което правилно интерпретирах като носталгична усмивка. Шегувам се, естествено. Бракът не е чак толкова лошо нещо. В крайна сметка, човек трябва да си има своите развлечения. Шарлот? Да. Кафявите очи изведнъж станаха предпазливи. Искам нещо от нашата каюта. Би ли отишла? Не може ли да помолиш стюардесата? Става въпрос за нещо лично, скъпа. А пък, както се подразбира от думите на мистер Хънслет, ти си доста по-млада от мен. И той се усмихна на Хънслет, за да му каже да не се засяга. Би ли донесла снимката от нощното мишкавче? Какво? Тя внезапно се изправи в креслото и се хвана за дръжките, сякаш щеше да скочи. Нещо вскоро спрещрака и усмихващите му се очи потъмняха, охладняха, а блясъкът им за момент помръкна. Това трая само частица от секундата, но жена му го схвана по-бързо и от мене и рязко се отпусна като придърпа надолу късите си ръкави. Движението беше сръчно и плавно, но въпреки това го забелязах. В продължение на не повече от две секунди ръкавите й се бяха повдигнали почти до раменете, а на около десетина сантиметра под тези рамене и на двете и ръце имаше тъмни, синьо-червени кръгове. Плътни и непрекъснати. Не бяха синини от удари или пръсти. Такива белези остават само от въже. Усмихвайки се отново, скоро натисна звънеца на стюарда. Без да каже нищо повече, Шарлот скоро стана и стремително напусна салона. Разумът ми още отказваше да приеме гледката на тези белези, но бях сигурен, че очите ми не ме лъжат. Не ми плащаха, за да си въобразявам. След малко тя се върна с някаква снимка в рамка. Подаде я на Скура си и бързо седна в креслото си. Този път внимаваше много с ръкавите, макар и да ни и личеше. Жена ми, господа! съобщи Скурас, изправи се и показа снимката на тъмно коса и тъмно ока жена с високи славянски скули. Първата ми жена, Ана. Бяхме женени цели 30 години. Бракът не е чак толкова лошо нещо. Това е Ана, господа. Ако имах поне капчица човешко достоинство, трябваше да го ударя. Направо не беше завярване как някой може открито да заяви, че държи снимка на предишната си жена на нощното си шкафче и след това да подложи сегашната си жена на ужасното унижение да я е кара лично да донесе снимката. Това, заедно с белезите по ръцете на Шарлот Скуръс, го правеше готов за разстрел. За съжаление не можех да направя нищо. Сърцето на стария глупак беше в очите и гласа му. Ако разиграваше сценка то това беше най-добре изпипаната сценка, която бях виждал. Сълзата потекла от дясното му око, щеше да заслужи Оскар по всяко време от създаването на киното на сам. А ако не беше сценка, значи пред нас стоеше тъжен и самотен човек, и то не в първа младост, който за момент беше забравил реалностите на живота и отчаяно се взираше в единствената си обич, която не можеше да забрави. Това беше. Ако не беше гледката на унижената, но горда Шарлот Скурас, вперила невиждащ взор в огъня, снимката сигурно щеше да ме затрогне. Само, че така изобщо не се поддадох на никаква сантименталност. Един от присъстващите обаче не успя да се сдържи и то не от съчувствие към Скурас. Макулъм, шотландски адвокат, побледнял от ярост, скочи, измърмори, че не се чувства добре, пожелани лека нощ и напусна. Последва го и брадатия банкер. Скурас дори не ги забеляза. Гледаше пред себе си със същия невиждащ поглед, като този на жена си, точно като нея. И той виждаше нещо в дъното на пламъците. Обърната с лице надолу, снимката лежеше на коляното му. Той дори не вдигна поглед, когато се появи капитан Блакин и каза, че моторницата е готова да ни върне за Файъркрест. След като лодката ни остави на нашата яхта, ние изчакахме да измине половината от обратния път към Шангрила, затворихме вратата на салона, отковахме килима и го повдигнахме. Аз внимателно извадих един разгънат вестник, под който имаше тънък слой брашно, и двамата видяхме, че върху него има два чифта от печатъци от обувки. След това проверихме двете предни каюти машинното отделение и кабината на кармата. Преди да тръгнем към Шангрила, бяхме поставили навсякъде невидими копринени нишки. Всичките бяха разместени. Ако се съдеше по отпечатъците от стъпки, поне двама души бяха обходили Крест от носа до кармата. Бяха имали на разположение поне един час, така че аз и Хънслед също прекарахме един час в опитите си да открием защо са ни посетили не открихме нищо, абсолютно никакви основания за посещението им. Както и да е, казах. Сега поне знаем защо толкова се стараеха да ни задържат на борда на Шангрила. За да могат да действат необезпокоявани от никого. Затова и моторницата не беше готова. Тя просто е била тук. Хрумва ли ти нещо друго, освен това? Има и нещо друго. Още не мога да кажа точно какво е, но определено има и още нещо. Ако до утре сутринта се сетиш, кажи ми, когато в полунощ говориш с Чичуартър, помоли го да види какво може да научи за тези типове от Чангрила и освен това да проучи кой е бил лекарят на покойната Лейди Скурас. Искам да узная колкото се може повече за нея. И му казах какво точно ми се ще да знае. А междувременно, хайде да преместим яхтата по-близо до Гарфайланд. Ще ставам в три половина сутринта, а ти можеш да спиш колкото си искаш. Трябваше да се вслушам в Ханслет. За кой ли път? И пак заради него. Само, че тогава още не знаех, че Хънслет наистина ще заспи за много дълго време. Край на писта шеста Алистър Маклейн, устата на гроба, писта 7, четвърта глава, сряда, 5 сутринта, при вечер. Както казват по тези места, беше черно като жилетката на дявола. Черно беше и небето, и гората, а от ледения дъжд направо нищо не се виждаше. Дърветата се забелязваха едва след като си се блъснал в тях, същото въжеше и за дубките по пътя. Хънслет ме събуди в три половина с чаша чай и издумите, че, докато съм спал, е говорил с Чичо Артър. Хеликоптерът бил уреден, но Чичо Артър бил доста скептичен и смятал цялата работа за загуба на време. Рядък случай наистина. истина. Чичо Артър и аз да сме на едно мнение. Вече започваше да ми се струва, че никога няма да открия проклетия хеликоптер. Направо не беше за вярване, че ще ми бъде толкова трудно да се ориентирам на този малък горист остров, дълъг да не повече от 5 мили. Не трябваше да преодолявам нито бурни потоци, нито стръмни скали, нито пък ме обграждаха непроходими гасталаци. Торбей беше умерено горист остров с лек наклон. И прекосяването му не би следвало да е нещо повече от неделна следобедна разходка, дори и за 80-годишен пенсионер. Не бях 80-годишен пенсионер, макар и да се чувствах като такъв, но пък и това не беше неделя следобед. Неприятностите започнаха още от момента, в който стъпих на брега на Торбей, точно срещу Гарфайланд. По-скоро от момента, в който се опитах да стъпя на брега ако обувките ти са с гумени подметки и се опитваш да дърпаш надуваема лодка по хлъзгави, покрити с водорасли обли камъни, чийто диаметър достига 2 метра, за да се добереш до лежащия на 20 на метра отвъд тях бряг, ще се поиспотиш доста, дори и на дневна светлина. А в непрогледен мрак, това си е чисто самоубийствено начинание. На третото си падане щупих електрическото фенерче. Няколко синини по-късно си отиде и ръчния ми компас. Както винаги, в такива случаи, дълбокомерът ми остана непокътнат. Нощно време няма нищо по-приятно от това да се ориентираш в гора с помощта на дълбокомер. Изпуснах въздуха от лодката, скриха заедно с помпата и поех по брега зад селото. Логично беше, че ако следвах тази посока, Накрая щях да изляза на пясъчното заливче на отсрещния край на острова, където ми беше срещата с хеликоптера. Логично беше и че ако в непрогледна нощ се движах по самия бряг, който беше неравен и обсипан с камъни, дубки и скали, щях непрекъснато да падам във водата. Така и стана. Затова след третото падане изоставих брега и свърнах навътре в сушата. Не че се боях да не се намокря, Отдавна вече бях мокър до костите, и като реших да оставя водолазния костюм при лодката. Не виждах никакъв смисъл да се движа през гората в водолазен костюм и да го влача със себе си на хеликоптера. Не ме притесняваше и това, че сигналните ракети, с които щях да покажа на пилота къде се намирам, щяха да се намокрят. Опаковката им беше непромокаема, макар че вече се съмнявах дали ще издържат всички премеждия. Бях изоставил брега, защото, ако продължавах да се движа по него, нямаше да пристигна на мястото на срещата и до обяд. Единствените ми ориентири бяха носения от вятъра дъжд и релефът на местността. Заливчето се падаше на изток, а вятърът духаше от запад, така че, ако дъждът ме удреше в тила, знаех, че съм на прав път. Плюс това, надлъжно остров Торбей беше ориентиран в посока изток-запад и по цялата му дължина минаваше нещо като хребет, покрит от Борова гора. Така че в момента, в който започвах да се спускам в едната или в другата посока, знаех, че се отклонявам от маршрута. Само, че проклетия вятър си сменеше посоката непредсказуемо, гората ту се прореждаше, ту се сгъстяваше, а хребетът беше доста неравен и в резултат на тази неблагоприятна комбинация загубих доста време. Часовникът ми показваше, че до сънване остава още половин час, но беше тъмно като посред нощ и вече сериозно се съмнявах, че ще успея да пристигна на време. Съмнявах се дали и хеликоптерът ще пристигне на време. Мястото на срещата бе закътано и удобно за приземяване, но дали щеше да успее да се добере до там, беше съвсем друг въпрос. Смътно си спомнях, че ако скоростта на вятъра надвишава определена стойност – Хеликоптерите не могат да летят, но не си спомнях каква е тази стойност. А ако хеликоптерът не дойдеше, ме чакаше нерадостния и мокър обратен път до лодката. Където първо трябваше да изчакам да се мръкне, за да мога да се върна на фаер без никой да ме забележи. Оставаха ми само 24 часа, а до вечера щяха да ми останат 12. Започнах да тичам. След 15 минути, и след един Господ знае колко блъснати дъня и дървета, най-после го чух. Слабото, но непрекъснато усилващо се бунтене на хеликоптерния двигател. Беше подранил. Сега щеше да кацне, да види, че никой не го чака и да си тръгне. Подобни мисли добре описват внезапно обзелото ме отчаяние, защото изобщо не ми хрумна, че в тази тъмнина Пилотът едва ли би намерил мястото, а за приземяване и дума да не става. В един момент дори реших да запаля сигнална ракета, за да дам знак на пилота, че наближавам, и почти я бях извадил от джоба си, но се отказах. Според оговорката, сигналната ракета трябваше да освети мястото за приземяване, така че ако я запалих сега, той щеше да се устреми към нея, да се удари във върховете на дърветата и да се разбие. Затичах още по-бързо. От години не бях пробягвал повече от няколко стотин метра, и сега дробовете ми свиреха и се задъхваха като спукан ковашки мех. Въпреки това продължих да тичам. Удрях се в дървета, препъвах се в разни коренища, сличах се по стръмни скатове и в лицето ми се завираха листа и клони. Най-лоши бяха дърветата. Бях протегнал ръце пред себе си, но нищо не помагаше. Вдигнах някакъв клон, в който се бях спънал и го изправих пред себе си, но независимо на къде го насочвах, дърветата винаги идваха от другата страна. На целия остров Торбей нямаше дърво, в което да не се блъснах. Чувствах се като топка за боулинг след тежък сезон, с единствената разлика, че докато топката за боулинг събаря кеглите, в моя случай аз бивах събарен от дърветата. На три пъти ми се стори, че шумът от двигателя на хеликоптера се отдалечава на изток и замира, а третия път вече бях сигурен, че си е заминал. Само, че и трите пъти хеликоптерът се връщаше. На изток небето вече просветляваше, но все още не можех да видя машината. Вероятно, за пилота долу всичко продължаваше да е обгърнато от непрогледен мрак. Земята под краката ми изчезна, паднах. Докато се свличах надолу, протегнах ръце, за да се задържа за нещо, но неизвестно защо продължавах да се търкалям по обраслия с храсталаци склон. За първи път тази нощ се молех на пътя ми да се изпречи някой бор, който да спре главоломното ми спускане, но за беда ги пропуснах всичките. Струваше ми се, че това е най-дългият склон на острова, само че не беше склон, а краят на торбей. След дълго и мъчително падане, най-сетне се приземих върху мек и мокър пясък. Още докато си събирах дъха, не пропуснах да отдам дължимото на провидението, което в своята благосклонност продължение на няколко милиона години бе превърнало някогашните острозъби скали в приличен и удобен пясъчен плаш. Изправих се и се огледах. Бях попаднал точно на мястото. Знаех, че в източната част на остров Торбе има само един пясъчен залив, а вече се беше разсъмнало достатъчно и виждах, че това е той. Макар да изглеждаше доста по-малък, отколкото се разбираше от картата. От изток отново се задаваше хеликоптерът на височина не повече от стотина метра. Изтичах към водата, извадих сигнал на ракета от джоба си, махнах и водонепропускливата обвивка и дръпнах запалителната лента. Веднага лумна ослепителна синьо-бяла магнезиева светлина, толкова ярка, че трябваше да вдигна свободната си ръка пред очите. Ракетата горя в продължение на не повече от половин минута, но това беше достатъчно. Тя продължаваше да съска последните си издихания в ръката ми, а хеликоптерът вече кръжеше над мен. Светнаха два прожектора, окъпаха плажа в светлина. 20 секунди по-късно плазгачите потънаха в мекия пясък, Грохотът на двигателя замлъкна, перката спря. Никога не се бях качвал на хеликоптер, макар и да бях виждал доста хеликоптери. Но в здрача на утрото този ми се стори много по-голям. Докато отивах към него, се отвори дясната врата и някакво фенерче ми светна в лицето. Един глас с безпогрешен уелски акцент каза: Добро утро! Ти ли си, Калварт? Аз съм. Мога ли да се кача? Как да разбера, че си Калвард? Нали ти казвам? Не се прави на много печен, приятелю, защото нямаш право да проверяваш самоличността ми. Имаш ли някакъв документ? А ти, Акъл, имаш ли? Не ти ли е известно, че някои хора никога не носят документи за самоличност? Да не си мислиш, че случайно минавам от тук, на 5 мили от никъде? И случайно си нося сигнал на ракети в джоба? Или искаш още днес да се присъединиш към редиците на безработните? Лошо начало на съвместната ни работа. Казаха ми да внимавам. Той се развълнува и притесни точно колкото котка заспала на огрян от слънцето покрив, но още му липсваше достатъчно сърдечност. Лейтенант Скот Уилямс, Флотски военновъздушни сили. Може да ме уволни само адмирал. Качвай се. Качих се, затворих вратата и седнах. Той не се ръкува с мен, но запали осветлението в кабината и каза: Какво по дяволите е станало с лицето ти? Какво да му е станало? Кръв! Цялото е изподраскано! Отборовите иглички е. Обясних му какво се е случило. Защо са изпратили толкова голяма машина? Побира цял батальон, като гледам. 14 души, да бъдем по-точни. Върша много откачени неща, Калвърт, но в подобно време не се качвам на някоя малка играчка. Този вятър ще ме помете. Дори сега съм напълнил и допълнителните резервуари, защото сме само двамата и машината иначе е лека. Значи можем да летим цял ден? Горе-долу, зависи от скоростта, с която се движим. Какво се иска от мене? Повече вежливост за начало. Май не ти харесва да ставаш рано сутрин. Аз съм пилот от морския аварийно спасителен екип Калвърт. В базата ни това е единствената машина достатъчно голяма за такова време. Така че ако не бях с тебе сега, пак щях да летя по някоя задача. Не ме интересува важността на твоята мисия, защото в момента в Атлантика може би се давят хора и би трябвало да бъда там и да ги спасявам. Само, че получих други заповеди. Казвай какво искаш. За Мари Рос ли говориш? Точно така. Значи и ти си чул. Такава яхта няма и никога не е имало. Какво говориш? Нали го казаха по новините? Ще ти обясня накратко, лейтенант. За мен е важно да претърся този район без да събуждам подозрения. Единственият начин за това беше да се измисли желязна причина и това е потъващата Мари Роуз. За това измислихме тази легенда. Значи съобщението е фалшиво? Фалшиво е. И ти се успял да уредиш да го пуснат по радиото? Да. Сигурно, тогава ще можеш да уредиш и да ме уволнят. И той за първи път се усмихна. Извинете, сър. Лейтенант Уилямс, викайте ми Скоти. Отново се връща към обичайното си състояние. А сега на къде? Познаваш ли добре островите и бреговата линия в този район? Озвъздуха ли? Да. Тук съм от 20 месеца. Освен в морски аварийно спасителен екип участвам и във военни и военноморски занятия, а и често съм спасявал заблудени планинари. Най-вече работя с командосите от морската пехота. Познавам добре района. Търся място, където може да се скрие лодка. Доста голяма лодка, вероятно дължината е около 15 метра. Може да е навес или някое закътано заливче, което не се е вижда от към морето. Може и да е близо до устието на някоя река, под надвисналите дървета. В района между Айле и Скай. Ага. Само, че представете ли си стотиците мили дължина на бреговата линия заедно с островите, ако не са и хиляди, сколко време разполагам? Един месец? До до вечера. Чакай, чакай. Ще елиминираме всички населени места. Което значи всяко място с повече от две-три къщи. Ще елиминираме риболовните зони, ще елиминираме и редовните корабни линии. Това помага ли? Доста! Какво всъщност търсим? Нали ти казах? Добре, добре. Ясно е, че не трябва да разсъждавам много. Имате... Имате ли представа откъде искате да започнем и в какви граници да се придържаме? Тръгваме на изток по бреговата линия. 20 мили нагоре и после 20 обратно на юг. След това оглеждаме пролива на Торбей и самия остров Торбей. После се прехвърляме на най-удалечените западни и северни острови. През пролива на Торбей преминава редовна параходна връзка. Извинявай, ОДВ исках да кажа ежедневни корабни линии, а тази връзка на Торбей е два пъти седмично. Поставете си предпазния колан и унези слушалки. Днес вятъра доста ще ни лашка. Надявам се, че сте добър моряк. А слушалките за какво са ми? Те бяха огромни, широки поне 10 см, а оплътненията им бяха от 1 см пореста гума. Към тях имаше и въртящ се микрофон. За ушите, отвърна лейтенантът, за да не ви се спукат тъпанчетата. Иначе може да оглушеете за цяла седмица. Представете си, че се намирате в стоманен котел, в предприятието, където ги правят и по него млатят една дозина пневматични чукове. Така ще имате някаква представа за шума от двигателя на хеликоптера. Дори и с слушалките, наистина беше точно като в стоманен котел, по който млатят дозина пневматични чукове. Струваше ми се, че от тези слушалки няма никаква полза, защото шумът проникваше през костите на лицето ми. Все пак реших да проверя и предпазливо отместих за малко единия наушник. Тогава разбрах какво искаше да ми каже за спуканите тъпанчета лейтенант Уилямс и установих, че ни най-малко не се е шегувал. Но дори с поставени слушалки, след няколко часа ми се струваше, че главата ми се разпада. От време на време хвърлях поглед към изпитото мургаво лице на младия Уелсец, който всеки ден се подлагаше на този неистов шум. Той ми изглеждаше доста нормален. А след една седмица такава работа, аз сигурно щях да бъда готов за психиатрията. Дори и седмица беше много. До сега бяхме прекарали във въздуха около 8 часа, а ги усещах като високосна година. Още първия ни опит на север по бреговата линия докара една от многобройните последвали фалшиви тревоги през този ден. 20 минути след като напуснахме Торбей, попаднахме на вливаща се в морето река. Малка, но все пак река. Проследихме на около миля срещу течението и стигнахме до нещо като скалисто ждрело, където надвисналите на треката дървета я скриваха напълно от нашите погледи. «Дай да видим какво има там», извиках в микрофона. Уилям скимна. «Добре!» «Так му отминахме едно удобно за приземяване място», ще се върнем и ще ви сваля. Нали имаш, лебедка? Защо не ме спусне с нея? Ако разбирахте поне малко от ефекта на силните ветрове в затворени котловини, никога нямаше да ви хрумва да говорите подобни неща, отвърна той. Дори и на шега. Не забравяйте, че трябва да върна хеликоптера цял. Той обърна и се приземи, без особени затруднения, на завет зад една скала. Пет минути по-късно вече навлизах под сводовете на дърветата. След още пет минути бях обратно в хеликоптера. Нищо, а? Запита лейтенантът. Нищо. В самото начало на ждрелото има паднал дъб, който препречва реката. Може да е подвижен, може, ама тежи поне два тона, затънал е евтинята и явно е там от години. Добре, добре, естествено, че няма да улучим още от първия път. След малко попаднахме на друга река. Тя беше още по-малка и по нея едва ли би могла да плава дори малка лодка, но въпреки това я проследихме до някъде. На половин миля от устието й видяхме бързи и се върнахме обратно. До пълното настъпване на деня вече бяхме покрили северната част на района. Намирахме се на място, където стръмните планински ридове преминаваха в почти отвесни скални забери, в чието подножие се разбиваха морските вълни. Колко още продължава така? Запитах аз. Десетина, дванайсет мили до носа на лох Леърк. Познаваш ли мястото? Летял съм на там десетки пъти. Има ли пещери? Нито една. Всъщност и аз не мислих, че има. А какво има в тази посока? И посочих на запад, където скалистия бряг отстоящ на не повече от 5 мили от нас, но почти изцяло закрит от гъста пелена. На дъжда и облаците се спускаше отвесно от носа на лох Леагърд в пролива на Торбей. Там дори и чайките няма къде да стъпят, повярвайте! Повярвах му и се върнахме по обратния път до мястото, откъдето започнахме, след което продължихме на юг. Морето между остров Торбей и сушата беше като кипяща каша. През целия лиман в източна посока се гонеха огромни белогриви вълни, от чието стръмни гребени заплашително се спускаше кремава пяна. Времето беше толкова лошо, че не се виждаха никакви кораби, дори и големите дрифтери бяха предпочели да не излизат. Бурният вятър така разтърсваше и подмяташе хеликоптери, че той приличаше на загубил управлението си високоскоростен влак, който всеки момент ще дерайлира. При тези условия ми трябваше само един час полет и вече бях намразил хеликоптерите за цял живот. Само, че като си помислех, как ли би се чувствал човек в лодка, там, долу, в кипящите води на тъмния лиман, усещах в себе си зараждането на някаква привързаност към проклетата машина. Прелетяхме 20 мили в южна посока, ако това клатушка и подмятане насам натам би могло да се нарече летене, но на практика покрихме поне 60. Трябваше да прегледаме всяко проливче между островите и сушата, както и всички естествени заливи и ръкави, изобилстващи в този район. През повечето време летяхме много ниско. Не, не повече от 60 метра височина, а понякога трябваше да се спускаме и още по-ниско, защото дъждът и вятърът бяха толкова силни, че чистачките на предното стъкло не вършеха никаква работа. Доста се постарахме и не мисля, че изпуснахме нещо от бреговата ивица и от по-близките до брега острови. Огледахме всичко, но от друга страна не забелязахме нищо. Погледнах се часовника, 9.30. Денят напредваше а не бяхме постигнали нищо. Обърнах се към Уилямс. Колко още може да издържи хеликоптерът в такова време? Влизал съм на 150 мили навътре в Атлантика и при по-лошо време. Лейтенант Уилямс не показваше никакви признаци на умройра или безпокойство. По-скоро цялата работа сякаш му носеше някаква наслада. Въпросът е вие колко още можете да издържите? Много малко, но трябва. Сега се връщаме на мястото, откъдето ме взехте, а оттам ще обиколим брега на Торбей. Първо южния бряг, после на север по западния бряг и след това на изток към пролива. Вие сте командират! Уилямс направи рязък завой на северо-запад и стомахът ми се обърна. В онази котия има кафе и сандвичи. На мен обаче хич не ми беше до тях. 25-те мили до източния бряг на остров Торбе изминахме за 40 минути, след като на всеки 3 метра напред силния насрещен вятър ни връщаше два назад. Видимостта беше толкова слаба, че Уилямс измина целия път по контролни уреди, а аз и мислих, че с този вятър сигурно ще подмине целта поне с няколко мили. Само, че сбърках. Той излезе точно на мястото, все едно, че го водеше радиофар. Доверието ми към Уилямс растеше с всяка изминала минута. Виждах, че е човек, който добре знае какво върши. За сметка на това, собствената ми увереност непрекъснато намаляваше и вече се питах дали изобщо разбирам аз какво върша. Замислих се за Чичо Артер, но бързо се отказах и реших, че е по-добре да мисля за нещо друго. Вижте там, вдигна ръка Уилямс. Намирахме се горе-долу по средата на южния бряг на Торбей. Има нещо, как мислите? Наистина имаше. На стотина метра от брега и надвиснала над него се виждаше голяма белокаменна триетажна къща. Подобни къщи могат да се видят на най-невероятни места, разпръснати сред пустоща на околните острови. Един Господ знае кой, защо и как ги е строил. Само, че в този случай не къщата привлече вниманието ни, а големият навес за лодки, разположен до едно малко вътрешно заливче. Без повече приказки, Уилямс ловко приземи тромовата машина в завета на едни дървета зад къщата. Извадих найлонова турбичка, която носех под ризата си и я отворих. Пистолетите. Напъхах люгера в джоба си, а малкият германски лилипут го поставих в една специална скоба с пружина, в левия ръкав на сакото. Уилямс гледаше разсеяно пред себе си, започна да си подсвирква някаква мелодия. В тази къща от години не беше живял никой. Част от покрива бе хлътнала, а соления морски въздух отдавна бе изял боята й. Надзърнах през струшените прозорци и видях, че разрухата царува и в стаите, от чието стени висяха парчета с лечени тапети пътеката към заливчето беше обрасла смъх, в който обувките ми потъваха и оставяха кални отпечатъци, първите от доста дълго време насам. Навесът за лодки беше достатъчно просторен, поне 18 на 6 метра. Но друго за него май не можеше да се каже. Двете му големи врати висяха на по три панти, по средата ги заключваха два масивни катинара. Всичко беше проядено от ръжда. Усещах тежеста на Люгера в джоба си и докато се връщах към хеликоптера се чувствах доста неловко. През следващите 20 минути още на два пъти попадахме на подобни ситуации. Големи белокаменни къщи, големи навеси за лодки. Знаех, че тревогата е фалшива, но бях длъжен да ги проверя. Така и се оказа. Последните обитатели на тези къщи сигурно са били мъртви преди още да се родя. А някога тук са живеели хора с многоброй начелят, богати и амбициозни хора, които не са се страхували от бъдещето. С такива големи къщи им е било просто невъзможно да се страхуват, но сега всичките си бяха отишли, бяха останали само тези рушащи се мухлясали паметници на неудачно избраната вяра в бъдещето. Преди няколко години бях виждал къщи в плантациите на Южна Каролина и Джорджия с съвсем различен външен вид, но в абсолютно същото състояние. Къщи с бели портици, строени още преди гражданската война, ограждани от вечно зелени дъбове и покрити с кичори мъх. От една и съща безотечност и тага по безвъзвратно отминал свят. Западния бряг на остров Торбей не ни донесе нищо. Заобиколихме градчето и Гарф Айланд и оставили вятъра зад гърба си се насочихме на изток, следвайки Южния бряг на Пролива. Отминахме две малки селца и полуразнебитените им пристани, след които нямаше нищо. Отново се върнахме до песъчливото заливче и оттам поехме към северния бряг на пролива. А после свърнахме на запад и започнахме да летим над него. Спирахме на два пъти. Първия път заради едно забутано заливче, почти невидимо от надвисналите се над него дървета, диаметърът му едва ли надхвърляше 30 на метра. А втория път заради някакви промишлени постройки. Според Уилямс, на времето тук правили особено ситен пясък, който бил основната съставка на известните марки паста за зъби. Пак нищо. На последното място спряхме за 5 минути. Лейтенант Уилямс каза, че бил гладен. Аз не бях. Вече бях свикнал с хеликоптера, но не бях гладен. Наближаваше обяд. Половината ден бе изминал без никакъв резултат. Останалата половина се очертаваше същата. Няма що, Чичо щеше да е много доволен. Поисках картата от Уилямс. Трябва да избираме на посоки, казах. Ще рискуваме. Сега ще минем нагоре по пролива до Долманхет, точно срещу Гарф Айланд, а оттам продължаваме към Лох Хайнард. Лох Хайнард беше лъкатушещ, изпълнен с множество острови залив, с дължина около 7 мили и ширина не повече от половин миля, който прорязваше дълбоко един планински масив. После се връщаме обратно към Долман Пойнт и по южния бряг на полуострова се насочваме към Карара Пойнт. Оттам завиваме на изток и продължаваме по южния бряг на Лохорон. Лохорон, кимна Уилямс. Най-бурните води и най-неподходящото място за кораби и лодки в цялата западна част на Шотландия. Последното място, което бих проверявал, мистер Калвърт... Всички казват, че там, освен останки от кораби и лодки, няма нищо друго. Около Лохорон има повече рихове, подводни скали, течения и водовъртежи, отколкото в цялата останала част на Шотландия. Местните рибари изобщо не стъпват там. И той посочи картата. Виждате ли този пролив между Дъпсгир и Балар Айланд, двата острова в началото на Лохорон? Това било най-ужасното място. Трябва да видите как рибарите се вкопчват в чашите си суиски, когато говорят за него. Наричат го Бил на Лам, устата на гроба. Голями веселяци са тукшните хора, няма що. Хайде да тръгваме. Вятърът продължаваше да духа с неотслабваща сила, морето се вълнуваше както преди, само дъждът беше престанал и това доста улесняваше работата ни. Докато летяхме над пролива към Долман Пойнт, не открихме нищо. Нищо не открихме и в района на Лох Хайнард. Разстоянието между Лох Хайнард и Карара Пойнт беше 8 мили и през целия път видяхме само две селца сгушени съвсем до водата. Отзад ги притискаха голи хълмове и аз се чудех с какво ли преживяваха местните жители, ако изобщо имаше такива. Карара Пойнт също се оказа пустош. От морето стърчаха огромни скали и остри забери, а водния прах от разбиващите се в тях вълни се издигаше поне на 30 метра. На фона на тези гиганти, куличката на фара в подножието им изглеждаше като играчка. Ако търсех място за летен отдих, не бих се задържал тук. Поехме по южния бряг на Лохорон. Първо на север, после на северо-исток и накрая на, на изток. Край на писта 7. Алистър Маклейн. устата на гроба. Писта 8. Местата с лоша слава са много, но не всички от тях наистина я оправдават. Разбира се, има и изключения. В Шотландия, например, едно от тях е проходът Гленкол, на времето сцена на масово убийство. Друго подобно място е проходът Брандър. Към тази категория без съмнение спадаше и Лохорон. Нямаше нужда от голямо въображение, за да се види, че това е мрачно и опасно място. Наистина си беше мрачно и опасно. Скалистите брегове бяха черни, отвесни и напълно лишени от всякаква растителност. Четирите острова се подреждаха почти в права линия, в източна посока, и напълно подхождаха на мрачното гостоприемство на крайбрежието. Някъде в далечината, северните и южните брегове на залива се доближаваха плътно един към друг и преминаваха в гигантска вертикална цепнатина, която прорязваше зловещите планински вериги. От към подветрената страна водите бяха средношно черни. Нататък се пенеха и кипяха до бяло, носени от хилядите течения и водовъртежи. Водата там направо агонизираше. А пък в пролива Бюлнан Уам, устата на гроба, минаващ между първите два острова от групата, напорът на побелялата от ярост вода беше толкова силен, че наподобяваше пролетното прииждане на бързите на река Макензи. Някой беше казал, че това било рай за яхтсмените. Човек трябва да е луд, за да плава в тези води. Все пак очевидно имаше и такива луди. Так му бяхме оставили първи остров, Дъбсгир, от лявата си страна, когато за миг зърнах тясна пролука в скалите на южния бряг срещу острова. Беше някакъв малък, опасен от каманаци залив, ако изобщо можеше да се нарече залив, колкото две игрища за тенис и почти непристъпен от към морето, защото входът към него не беше по-широк от десетина метра. Погледнах картата и видях, че името му е Малката подкова. Не особено оригинално, но съвсем уместно. Там имаше някаква доста голяма лодка, дори по-скоро нещо като преоборудвано бившо риболовно корабче, което се поклащаше на котвите си в средата на залива. Отзад се издигаше малко затревено плато, преминаващо в някакво подобие на пресъхнало речно корито, което стръмно се спускаше от близките хълмове. На платото се виждаха четири брезентови палатки, а наоколо се суетяха хора. «Дали пък не е това?» запита Уилямс. «Може?» «Само, че не беше». Стигаше ми и един поглед към слабия очелат младеж с рехава брадичка, който изтича към мен, когато слязох от хеликоптера, за да разбера, че не това е търсеното от нас място. Дори нямаше нужда да оглеждам и останалите 7-8 брадясели облечени в туристически екипи младоци, които изобщо не се бяха суетели, както ми се стори от въздуха, се опитваха да укрепят палатките срещу силния вятър. От вида им ставаше ясно, че не са в състояние да отвлекат и хартия на лодка. Сега забелязах, че водата стига почти до кармата на риболовното корабче и то силно се е килнало на десния си борт. Здравейте, здравейте! каза типът с рехавата брадичка. Добър ден! Не можете да си представите колко се радваме да ви видим! Докато се ръкувахме, го огледах а после хвърлих поглед към корабчето и казах любезно «Може да сте претърпели авария, но не бих нарекал положението ви отчаяно. Все пак не се намирате на безлюден остров. Помощта е наблизо». «О, да! Не сме се изгубили, разбира се!» кимна той. «Тук сме от три дни, но се боя, че с нощи по време на бурята корабчето ни получи пробойна и сега не можем да мръднем». «Получи пробойна, както си стоеше на котва, така ли?» точно така. Такъв ви бил късметът. Оксфорд или Кембридж? Оксфорд, естествено. Въпросът ми сякаш го засегна. Експедицията ни е комбинирана. Геология и морска биология. Като гледам, тук изобщо не е биви липсват нито скали, нито море, съгласих се аз. Лоша ли е пробойната? Дупка в обшивката. Сами няма да се справим. Как сте с храната? Достатъчно е. Имате ли радиопредавател? Не, само приемник. Пилотът на хеликоптера ще се обади да ви изпратят монтьори и механик веднага, щом времето позволи. Довиждане. Долната му челюст увисна поне с 5 см. Тоест, как така довиждане? Ние сме от морски аварийно-спасителен екип. С нощи получихме съобщение, че някаква яхта потъва. Ага, и ние го чухме. Решихме, че сте вие. Радвам се, че не сте. А нас не чака още много работа. Продължихме на изток към носа на Лохорон. Но още на половината път ми хрумна нещо друго и казах Достатъчно. Нека огледаме онези четири острова. Започваме от най-источния. Как го наричат? Ага, Илан Оран. И навръщане към началото на Лох оглежда оглеждаме и останалите три. Нали казахте, че искате да продължим още нагоре? Промених решението си. Окей, вие поръчвате музиката. Отвърна той безучастно, сякаш изобщо не го интересуваше. Завиваме на север към Илан Оран. След три минути бяхме над Илан Оран. Половин квадрат на миля гола скала, без нито един стрък трева. Но отгоре се мъдреше къща, чийто кумин пушеше. До къщата имаше навес за лодки, само че беше празен. Димът значеше обитател, поне един, който според мене си изкарваше прехраната от всичко друго, но не и от земедели. Значи, би трябвало да има лодка, с която да ходи на риболов и да се придвижва до сушата, тъй като сред многото несигурни неща на този свят имаше и едно сигурно на остров Илван Уран не се беше отбивал кораб, още откакто Робърт Фултън е изобретил парахода. Уилямс се приземи на 20 на метра от навеса. Измъкнах се от хеликоптера, заобиколих ъгъла на навеса и спрях внезапно. Винаги спирам така, когато атакуващ бик ме блъсне в стомаха. След няколко минути най-после успях да си оправя дишането и да видя какво става. Гонеше 70-те, висок, слаб и посивял. Не се беше бръснал поне от една седмица, а за ризата да не говорим. Не я беше сменял най-малко месец. В крайна сметка видях, че това, което ме спря, не беше освирепял бик, а пушка, хубава стара двуцевка, 12-ти калибър, която от близко разстояние дори превъзхожда колта, що се отнася до това да ти пръсне черепа. В моя случай разстоянието беше 15 на сантиметра. Пушката сочеше право в дясното ми око. Струваше ме се, че съм застанал пред железопътен тунел. Когато човекът заговори, разбрах, че явно не е чел нито една от онези книги, които превъзнасят благородството и гостоприемството на шотландците. Кой си ти, подяволите, изръмжа той. Казвам се Джонсън. Махни тази пушка, иначе... За какъв дявол си се домъкнал тук? Защо не смениш тона, отвърнах. Навсякъде разправят колко сте любезни. Не обичам да повтарям, мистър. От морски аварийно-спасителен екип сме. Изчезнала една яхта и... Не съм виждал никаква яхта. Махайте се по дяволите от моя остров веднага. Той леко смъкна пушката и я насочи към стомаха ми, може би защото смяташе, че така ще има по-голям ефект или пък, че опростява работата на погребалното дружество. Кимнах към пушката. За такова нещо могат да те пъхнат в затвора. Я ме пъхнат, я не. Знам само, че не обичам непознати на моя остров. Доналд Макекърн знае как да се оправя с тях. И се справяш чудесно, Доналд, казах удобрително. Пушката мръдна и аз бързо добавих, тръгвам си. И не ми казвай пак, заповядай, защото няма да дойда. Докато набирахме височина, Уилямс запита. Добре ли видях, че онзи тип държеше пушка? Във всеки случай не беше приятелски протегната ръка, с което толкова се хвалят по тези места, горчиво отвърнах аз. Стана ли ясно какъв е? Що е? Като го гледам, май е таен агент на Шотландското управление на туризма и скоро ще го правят посланник на добра воля в чужбина. Във всеки случай не е от онези, които търся, но не е и луд. Съвсем нормален си е, но е много притеснен и отчаян. Не проверихте навеса за лодки. Може е там да се е криял някой, който със сила да е принудил стареца да се държи така. Точно това си помислих и за това си тръгнах толкова бързо. Иначе Лесно можех да му отнема пушката. Да, ама, щеше да ви отнесе главата. Оръжията са моят занаят. Пушката му беше със пуснат предпазител. Извинете! С изражението си Уилямс показваше, че наистина съжалява. А сега какво? На запад, към остров номер две. И погледнах картата. Крейкмор! Само ще си губите времето! Убедено отвърна той. Ходил съм там. Веднъж ми се наложи да взема един зле ранен човек и да го откарам в болницата в Глазгол. Каква му беше раната? Беше се срязал до обедрената кост с нож за насичане на китове и имаше инфекция. Нож за насичане на китове ли? Никога не бях чувал. Всъщност ги използват за големия кули. Тук те са повече от скумриите. Рибарите ги ловят за черния им дроп. От едър екземпляр се получава цяла бъчва рибено масло. Той ми посочи на картата някаква малка точка на северния бряг. Това е селцето Крейкмор. Казва, че е изоставено още преди Първата световна война. Сега се движим към него. Някои от тези дядовци са избирали доста причудливи места за къщите си. Някои от тези дядовци наистина бяха избирали твърде противни местенца за строеж на къщите си. Ако ми се наложеше да избирам къде да си построя къщата, дали тук или на Северния полюс, щях здравата да се потрудя. Четири малки сиви къщи бяха скупчени почти на самия бряг, а от големите вълни ги пазеха няколко зловещи рифа, естествен вълнолом. За трифовете се поклащаха на котвите си две риболовни лодки. На една от къщите, най-близката до морето, липсваше цялата стена от към водата. Върху полегатия бряг ясно различавах три акули. От към отворената част на къщата се появиха няколко души и започнаха да ни махат. «Това е навесът, където кормят акулите», каза Уилямс. «Издърпват ги направо от водата». «Нали все някак трябва да си изкарват прехраната», Можеш ли да ме смъкнеш долу? А вие как мислите, мистер Калвърт? Мисля, че не, освен ако не кацнеш върху покрива на някой от къщите. Онзи ранения, слебетката ли го издърпа? Да, но вас няма да ви изпусна слебетката. Не и в това време и не без помощник. Освен ако не е крайно наложително. Не, гарантираш ли за тези хора? Гарантирам, всичките са свестни. Няколко пъти съм се срещал с шефа им Тим Хатчинсън, Грамаден като канара австралиец почти всички рибари от западния бряг ще гарантират за него. Така да бъде. Следващият остров е Балара. Направихме само една обиколка над Балара. Тя стигаше. Дори и риба Лепка не би избрала балара за свой дом. Вече се намирахме над пролива между Балара и Дъбсгир. А отдолу бил на Амбу уамбушуваше така, че можеше да оплаши и най-сърцатата риба. Във всеки случай, мен поне ме оплаши. Пет минути, прекарани в тази стихия, било в лодка, било във водолазен костюм, стигаха. В момента, започващият прилив и вятърът се движеха в противоположни посоки, и ефектът от това беше най-вълнуващият магиоснически казан шеметен кипеш от течение и водовъртежи без определена посока на движение, а водата непрекъснато променеше цвета си от бялото на плечините до тъмно сино. И изобщо не беше място, където да изведеш старата си леля на разходка с лодка. Странно, но малко по на изток към южния бряг на Дъпсгир, човек наистина можеше да изведе леля си с лодка. Около островите се наблюдаваше един не добре обяснен за сега феномен. Много често до бурни водовъртежи и течения има очудващо тихи и спокойни води. И тук беше така. По протежение на цяла миля между най-источната и най-южната точка на Дъбсгир, на около 300 метра от брега, водата беше черна и неподвижна. Доста необичайно. Сигурен ли сте, че искате да се приземим точно тук? Запита Уилямс. Трудно ли е? Не, на Дъбсгир често кацат хеликоптери, макар че аз лично не съм идвал тук. Много вероятно е да ви посрещнат по същия начин, както на Илан Уран. По западното крайбрежие има десетки частно притежавани острови и никъде не обичат неканени гости. А собственикът на Дъбсгир направо ги мрази. На моменти световно известното шотландско гостоприемство става определено засадно. Нещо като думат на шотландеца е неговата крепост, а? Тук наистина има крепост. Наследствения замък на клана Долуини. Долуини е грата, не клан. Добре, де, Нещо друго също толкова непроизносимо. Добре казано от човек, чието уелски предци вероятно са имали още по-непроизносими имена. Тук живее главата на клана. Лорд Кърксайт. Бивш граф. Влиянието му е голямо, но на мен последък води доста затворен живот. Рядко напуска острова, най-вече заради годишните спортни състезания или веднъж месечно, за да се заяжда с кентърбарийски архиепископ в камерата на лордовете. Чувал съм за него. Имал много лошо мнение за камерата на представителите и всяка втора негова реч била на тази тема. Точно така! Само, че напоследък хич го няма. Наскоро загуби сина си и бъдещия си зет. Самолетна катастрофа. Казват, че това го съсипало. Хората наоколо много го ценят. Вече бяхме стигнали южния край на Дъбсгир и изведнъж пред нас се изпречи замъкът. Въпреки на зъбените си стени, кръглите кули и бойниците, той трудно можеше да се сравни с двореца Уинзър. Нещо като джобно издание – само, че гледката наоколо беше ненадмината дори и от Уинзър. Замъкът беше построен на върха на една почти отвесна 50-метрова скала и ако човек се надвесеше твърде много от прозореца на спалнята си, първото нещо, което щеше да го спре, бяха скалите. Само, че те се намираха много по-надолу. Дори нямаше да отскочи. Вдясно под замъка имаше малко изкуствено заливче. Вероятно, там някога е била паднала скала, а след това сцената на много труд. В длъбнатината е била разширена до около 30 метра. От извадените от там камъни и чакъл беше изграден вълнолом под формата на подкова, чийто вход към залива не беше по-широк от 5-6 метра. Наблизо се стоеше малък навес, който едва ли щеше да може да побира нещо повече от гребна лодка. Уилямс се издигна на около 60 метра над замъка. Той представляваше отворено към сушата каре. От към морето имаше две назъбени кули, върху едната от които се вееше знаме, а върху другата бе вдигната телевизионна антена. За мое очудване, островът не беше толкова пуст, колкото ми се видя от морето. Малко зад замъка имаше тревна площ, широко около 200 метра и доста равна тревата очевидно беше съвсем истинска, а не от стандартно зеления тип за голф. И това се доказваше от няколкото кози, които прилежно пасяха по нея. Уилямс опита да се приземи на тревата, но силният вятър му попречи и затова той се придвижи към източната част на замъка и кацна на завет зад него, близо до ръба на скалата. Излязох и като наблюдавах с едно око козите, тръгнах да заобикалям ъгъла на замъка. Точно тогава буквално се сблъсках с момичето. Винаги съм знаел за какво да гледам, ако случайно срещна девойка на някой отдалечен шотландски остров. За Фустанела, разбира се. Направо не можех да си представя шотландска девойка без Фустанела. След това идваха Шетландът и тежките калеври. Освен това, косата й трябваше да бъде гарваново черна, а очите зелени, буйни и отнесени. Щеше да се казва Дирдри. Тази, която срещнах сега обаче, изобщо не отговаряше на представите ми, с изключение на очите, които не бяха нито зелени, нито отнесени, но от малкото, което видяхме, се сториха достатъчно буйни. Русата и коса беше подрязана в модерния, фестониран стил на деня, при който отстрани косата следва очертанията на главата, а бретонът стига до веждите, така че и при най-слабия вятър от лицето се вижда възможно най-малка част. Иначе носеше моряшка блуза на хоризонтални сини и бели раета и избелели джинси, които сигурно бяха пришити върху нея с шевна машина, защото не виждах как по друг начин би могла да се напъха в тях, беше боса. Очевидно, цивилизоващото въздействие на телевизията се усещаше дори и в най-удалечените точки на империята. Казах. Добър ден, мис. Двигателят ли се повреди? Запита хладно тя. Ами, не. А... Значи друга повреда, така ли? Не. Това тук е частна собственост. Трябва да я напуснете веднага. Явно нямаше какво повече да правя тук. Ако ми беше подала ръка с любезна усмивка, веднага щях да я поставя в списъка на заподозрените. Само, че на мен нейното вече ми се струваше естествена реакция на местните жители, с която започнах да свиквам. Макар, че не стискаше двоцевка и че фигурата й беше несравнимо по-добра от тази на стария Макекърм, все пак между двамата имаше нещо много общо. Злях се през разрошевата от вятъра руса коса. Май бе прекарала нощта и част от утрото в избата на замъка при бъчвите, бледолице, бледи устни и тъмни сенки под сиво-сините очи, но погледът ти бе ясен и бистър. Какво става, подяволите? попита тя. Нищо, краят на една мечта. Диретри никога не би говорила по този начин. Къде е старецът ви? Старецът ми? Единственото око, което виждах, хвърляше гневни светкавици. Баща ми ли имате предвид? Извинете, лорд Кърксайт. Не беше необходима голяма проницателност, за да се досете, че тя е дъщерята на лорд Кърксайт. Прислужниците са твърде невежи, за да си позволяват отвратителното поведение на аристократите. Аз съм лорд Кърксайд. Обърнах се и видях зад себе си притежателя на дълбокия глас, високи, добре сложен тип на около 50 години с орлов нос и посивели вежди и мустаци. Носеше си в костюм от туит, си в каскет и тънък бастун. Какво има, Сю? Сю трябваше да се досетя. Отиде си и последния остатък от шотландската ми мечта. Името ми е Джон, казах аз. От морския аварийно-спасителен екип. С нощи съобщиха за повреда на една яхта, Мари Роуз, южно от Скай. Предполагаме, че ако още не е потънала, течението ще я докара в тази посока. Решихме, че... А пък Сю щеше да ви бутне в пропаста, преди още да сте си отворили устата. Нали? и той собич се усмихна на дъщеря си. Такава е моята си обоя се, че не обича журналисти. Не всички ги обичат. Но защо ме мисли за такъв? На 21 години могли ли сте, дето се вика да различите журналист от човек? Аз не можех. Но сега ги подушвам от една миля. Подушвам и истинските пилоти на хеликоптери от морския аварийно-спасителен екип. Вече е време и вие да го правите, млада госпожице. Съжалявам, мистер Джонсън, не можем да ви помогнем. С нощи с хората ми дежурихме няколко часа горе на скалите, но не видяхме нищо. Нито светлини, нито сигнални ракети. Нищо съжалявам. Благодаря ви, сър. Иска ми се да има повече доброволци като вас. От мястото си виждах на юг поклащащите се мачти на корабчето на оксфордските студенти в залива Малката подкова. Самото корабче и палатката не се виждаха, тъй като ги закриваха скалите по източния бряг на залива. След малка пауза добавих. Но защо журналисти, сър? Струва ми се, че Уестминстър е по-достъпен от Дъбсгир. Прасте, мистер Джонсън! Той се усмихна, но очите му станаха сериозни. Вероятно сте чули за семейната ни трагедия, за по-големия ми син Джоната ни за годеника на Сю, Джон Ролинсън. Знаех какво ще ми каже. Но си мислех за тъмните сенки под очите и след всичките тези месеци, сигурно го е обичала много. Направо не можех да повярвам. Не съм журналист, сър, не ми е работа да се ровя в чуждите истории наистина не ми беше работа, а начин на живот. Дори смисъл на цялото ми съществуване, само че сега не беше време да му го казвам. Самолетна катастрофа. Джонатан си имаше собствен бичкрафт. Той махна към затревената площ. Ето, оттам излетяха унази сутрин. После... Журналистите искаха да снимат мястото, дойдоха с хеликоптери и с корабче. Той отново се усмихна тъжно. Боя се, че не ги посрещнахме добре. Желаете ли да пинете нещо? Ще повикаме и пилота. Въпреки всички приказки на Уилямс, лорд Кърксайт сякаш се различаваше от дъщеря си и от стария Доналд Макекър. От друга страна, както сигурно се знаеше от кентърберийски архиепископ, лорд Кърксайт очевидно беше много по-опак гражданин и от дъщеря си, и от мистър Макекърн. Благодаря ви, сър, но трябва да тръгваме, защото след няколко часа ще мръкне. Разбира се, разбира се. Съвсем не помислих за това, само че вече едва ли има някаква надежда. Честно казано, няма никаква надежда, но нали разбирате, длъжни сме да ги търсим до край. Ще стискам палци. Довиждане, мистър Джонсън. Той ми разтърси ръката и се обърна. Дъщеря му се поколеба, но и тя протегна ръка и се усмихна. Един порив на вятъра откри лицето й и при тази усмивка, независимо от петната под очите, ми се стори, че краят на Дирдри и на шотландската ми мечта не са нещо особено. Обърнах се и се върнах в хеликоптера. Горивото намалява, а и времето си тече, каза Уилямс. Още час и нещо и ще се стъмни. На къде сега, мистер Калвард? На север. Да минем на тонази тревна площ. Струваме си, че е използвана за малка самолетна писта. Карай е бавно, за да огледаме добре. Така и направихме. А после продължихме още на север. След като се удалечихме на достатъчно разстояние от островите, направихме широк завой на запад и тръгнахме обратно. Докато се връщахме към Пясъчния залив в източната част на Торбей, Слънцето започна да залязва и долу притъмня. Едва различавах черните очертания на крайбрежните дървета, сребристите проблясъци на пясъка и белезникавата пяна на рифовата бариера, охраняваща входа на залива от към морето. Подходът за кацането ми се струваше доста рискован, но Уилям се изглеждаше невъзмутим, както винаги. Щом той не се притесняваше, значи и аз не трябваше да се притеснявам. От хеликоптери не разбирах нищо, но вече знаех, че до мен седи първокласен пилот. Единствената ми грижа оставаше обратния път през стигийските гори, само дето сега нямаше да се налага да тичам. Уилямс се пресегна да включи светлините за кацане, но миг преди да е докоснал копчето, нещо блесна. Не от хеликоптера, а от земята. Ярка. И ослепителна светлина на прожектор, разположен някъде между брега и дърветата. Лъчът се поколеба за момент и замря върху кабината на хеликоптера. Вътре стана светло като ден. Извърна глава, за да избегна заслепяващия блясък. Видях как Уилямс вдигна ръка пред очите си и изведнъж се отпусна напред. А по бялата му риза избиха червени петна и гръдният му кош сякаш избухна. Умря моментално. Хвърлих се напред и надолу, за да се прикрия доколкото можех от автоматичната стрелба, която напукваше предното стъкло. Загубил управление, хеликоптерът рязко заби нос и се завъртя около оста си. Посегнах към лостовете за управление, но в това време траекторията на куршумите се измени. Било защото стрелецът смени целта си, било поради внезапното пропадане на неуправляемия хеликоптер. Какафонията от звуци изведнъж се усили, тъй като сега куршумите биеха по металния кожух на двигателя, а към нея се добавеше и плющенето на рикошетите. Двигателят рязко спря, все едно, че някой го беше изключил. Хеликоптерът напълно загуби контрол и увисна безжизнено във въздуха. Не, че щеше да виси кой знае колко време, но... Не можех да направя нищо. Свих се и се стегнах, за да посрещна момента на падането във водата, но силата на удара надмина всичките ми очаквания. Паднахме не във водата, а върху рифовете, ограждащи залива. Опитах да се добера до вратата, но не успях. Хеликоптерът се беше забил челно с нос към морето от към външната страна на рифовете, а ударът ме беше запратил под арматурното табло. Вратата се падаше точно над главата ми, но не можех да я стигна с ръце. Пък и бях твърде зашеметен и замаян, за каквито и да било сериозни опити. През разбитото предно стъкло и надупчения корпус нахлуваше ледена вода. За миг настъпи гробна тишина, нарушавана само от шума на нахлуващата вода, но после автоматът поднови стрелбата. Куршумите се забиваха над главата ми. На два пъти ми се стори, че някой ядоса, но ме дърпа за дясното рамо и потопих още по-дълбоко главата си в студената вода. Вероятно, поради комбинирания ефект от проникналата в кабината вода и от куршумите, които шибаха задницата, хеликоптерът се наклони напред, спря за момент, после се хлъзна от рифа и се устреми като камък към дъното, с носа напред. Край на писта 8.